кръвта. Откъде трябва да седиш човек. Липши ушите. Тягаш се, нищо. И аз не забравя. Да, вертикно врата. Точно така. Върди бърчука, колко можеш. Отпусни ги. Пак виж тук на същите места. Много добре. Браво. Ма ти слабичка един път и втори път си долу-горе. Да, по-бързостта сигурно. Много си натренирана и добре се получава нещо. Седи се това, ще разгъркам да. Така. Хайде, как ти е ръката? Отпускай, диши. Браво е. Голем. Ти ли почнеш? Не. Добре. Ето към тялото. Кое коляно привел това? Ясно. Добре. Кой е при операцията? Валери Петров, София Мет. И Тони Георгиев. Той няма общо. И той има... А ти възвърни ли напълно? Да. Право бе. Стига. Браво. Супер. Знаеш колко хора идват оперирани без да могат да възвърнат на 100%? Знам. Това е моята гордост. Отпускай пак, като си покрил тялото. Лилия Раева. Лилия Раева. Нагаева. Ще вземе да... Дайте настрани. Ръката разболя повече, отколкото всичко друго. Сега съм сам.